Искам да ви покажа мястото, където работя, където правя колоноскопия и гастроскопия, а именно Неоклиник. В Неоклиник разполагам с най-модерна апаратура за качествено провеждане и на двете изследвания. Това е ендоскопският апарат с модерния процесор EVIS X1, който позволява оптичния режим TXI. Оптичният режим TXI позволява по-лесно откриване на опасни полипи в дебелото черво. На тази тема беше и първата ми статия тип метаанализ. А отдолу виждате аспирационна система и водната помпа, чрез която правя колоноскопия с изпълване на червото с вода и без никаква упойка. По време на процедурата пациентът лежи на кушетката в лява странична позиция. През цялото време може да наблюдава екрана, който се намира пред него, а аз давам обяснения. Това има успокояващ ефект. Екранът е с 4К качество на картината и дава възможност за записване на изследването. Записът е изключително ценен при провеждане на бъдещи колоноскопии или търсене на второ мнение. Аз съм Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате нужда от изследванията колоноскопия и гастроскопия.